Фритата сплендида или зимна фритата с праси картофи. Моят избор днес – бърза, вкусна и ароматна. Слагаме в сгорещен тиган малко зехтин и масло. 2 средни картофа, много тънко нарязани, аз използвах мандолина, например, се задушават за 7-8 минути. Добавяме ситно нарязания прас за 3-4 минутки. Разбиваме 4-5 големи яйца и за пухкавост добавяме 2 супени лъчици заквасена сметана. Рете на черния пипер и чубрицата. Може други подправки, които обичате, разбира се. Сиренето е пармиджано реджано, но е чудесно и с настърган кашкавал. Той се добавя като стегне фритатата. Яж, избирай, обичай.